Здравейте хора, в днешното видео ще играя Brawl Stars. Няма да разхвърлям. Хора, днеска хора ще играем Brawl Stars. О май гаш, рандом митик скин. Окей. Хора, вече 80 броулера. 81. Кой стрикам скидове? Хора, имам да хубавен стрик с това, с скит. Кой това е? Искам много това. Вау, искам такъв акаунт. На то съм пращал. Може ли? Чакай бе, той ми е пратил на мене. Не. Този е много чудо. Чакай, броля на престижове. 24-та година акаунт. Може да се присъедините към клуба ми. Година престиж. Кой е това? Колко ли е? Добре. Сега. Ето ми го купа. Знаете хора, ейте им двамата моите приятели са в лидерборда и сега ще ви покажа. Първия е с стил. Не знам на кое място. Ето го. 62. Втория 20 или 30 някъде място. Вай, той къде е, бе? Хора, той много спаднал, бе. Той май вече го няма в лидерборда, хора. Не има го, бе, някъде нагоре. Това е 400 и няколко. Къде ли ще е? Не мога го открия, хора, изчакайте. Мале, той си го е дигнал, бе. Не напръсти. Сърч. Ето го бе на 48 място. Ще игра хора на игра. Не една игра, ами игри. Спайпър. Хора, имам 97 ключа и искам да отключа цейк да ево. Ком се нервиш, ма? Не. Кой го играе това бролер още, бе? Той дори не е добър. Банните го това за 6 години и да не се връща даже за 0 години. Никога да не се връща. Иначе само ще му запаля една свиш от 6 евро и ще го върна в първи клас. Бе. Тия пък не знам толкова ско се бавят. Пробванти. Що се криеш, бе? Майко, моята не мога да бега. На мен ще ме се фърли. Фърли се на мандито, пайти, бе.
Бегай от тук, бе. Окей. Окей. Хора, аз съм при баба и ще щупа накрая леглото и отмятане от кефчица. Айде! И тази токсик от мен. Да, бе. Едгар, скочи ми. Ще дам най-доброто нещо. В кавички. Ако ще дам, ще се фърля отгоре. Не! Мале, мислих, че ме не иска да удари. Добре, сейвнах са хора. И пак пуснах без да искам токсик пин. Не. Аре бе, на едно е. Тай. Я пусни токсик пин на де треве. Добре, не. Какви са тия глупави неща, аз нищо не мога да направя. Не, аз ще игра с Пайпър, искам да се тикна пръстики. Къде пък е сега, че аз загубиха? Къде са? Ето я. Толкова престиж да има. Както ще има повече, както има много е. Даже стар много на престиж. Ти сега ще имаш нови ли? Вой. Аккаунтът му 24-та година. Това в Тим Франция. Той значи от Франция, аз съм от България. И хора, може да си пише в клуба ми. Ей! Майко, къде сте бе? Колко не само внимай да не спамиш, ще стане лошо. Ако искаш Rivals, айде убит. Оп, Пайпър сега ще ударя. Вей! Не се, ако умра. Ако умра, се разсмея на себе си. Майко, спасих се. Какво да бе? Опа, на едно си май. И ми бяга. Ти зла удара и седит. Не играем Rivals сега, стига само се спамил. Искам сладолет. Може ли да ми дадеш сладолета, тихо? Може ли? Просто пада, че... То Стрико нещо много почва да се стяга, има дразни, ама аз имам хайпер и пауър. Ако не са нервиш, ти ще се смея. Що са нервиш тъй, бе? Ако съм че на... Майко, как умря, бе? Бот. Опа. На едно е. Цапни го, бе! Патрон? Ау! Да, 100% ми скача.
Скучи ми да видиш какво ще стане. Охо! Охо, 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 охо. Старапляра, кой? Аз съм пауър с снайпера. Нещо само нечува, няма ли? Као стар дроп искам много да отворя. То аз съм отваряла, ама аз много ги обичам. Те ми дадат много късмет. Пак рип. И сега ще го размажа за една секунда. Кога стреляш по ти, бе, ей? Ти знаеш какъв снайп може да би... Ти го правиш тук, е? От двата въглям. Виж, че какво става. Аре, бе, едни ботки ли не мога да убиеш, бе? Едни ботки не мога да убием ние. Тогава какви прота сме? Ние сме по-добри от тия. По-умряхме, ай. Ай, си чупа теле, ще чупа нещо. Не телефона, че е скъп. Аре, бе! Нашите, бе! Аре, бе! Не губим, нали? Печелим? Не. Не! Май, то сколта толкова счупен. Как ще те обидим, гол, бе, корден? Не, хора, приключвам видеото. От мен чао.